човекът, който го направи. Долу ще разберем. Могат да помогнат в такива вашите двубои. Но в крайна сметка Кубърси подаване към Коде, който се топката бе в Кубърси. Точно пред неговия поглед се разви битката за топката спечелена след сгрешеното подаване към Родриго. Де Йонг. Нея. Кубърси. Почти не се движат играчите. Белингам. Прекрасен контрол и сега извеждащо подаване, което обаче не мина. Това са нещата, които ще използва Реал Мадрид в търсене на попадение. Това е тактиката. Добре прибран отбора в защита, организиран чудесно, за да търси контратаки. Когато се отдаде такава възможност. Педри с топката! 1-0 за Барселона в 28. Всичко тръгна от тук. Пресеченото подаване от страна Кубърси. И след това четвърт час до края на време Барселона нанесе свой удар в начин французин, защото е рисково оставането на терена. Себайос. Славично подаване за Винисиус. Истината обаче, че Барселона продължава да показва. Педри. Терена играта обаче е спряна. Фран Гарсия имаше известна програмност в неговите действия, след като замина. Бърси. С чест това веднага атакуван от Феран. Отхлъзна се Куртуа, но все пак успешно прати топката към половината на Барселона. Место не затрудни Куртуа. Атака на белите. Виничи наказателното поле. Това ли ще бъде обратна удар към вратата? Това е ясно. Реал Мадрид закъсня Флик. Първо скучното на Арохо и след това се забавеното на поява. Даване към Белингам. Страхотна работа на أساسونا 2-1 في 2023 قبله في 2021 في هذه المباراة. كوبارسي رافينيا بيرسل الكرة كان عادت إلى كيليان لو حتى الكرة بالكعب هي للكرات المرتدة المثالية هجومية للفريقين أقوى بكثير من القوة الدفاعية ولذلك من الصعب في هذه الأيام أنك تشوف كلاسيكو سلبي. من الصعب جدا اللي يمتلكها الفريقين في هذه الفترة الذهبية أقوى بكثير. لعل الخطوط الدفاعية هي نقاط الضعف بالنسبة للفريقين. وإن كنت أعتقد بأنه ما زال هناك مجال لرؤية أهداف في الأشواط الإضافية. كيليان امبابي أكثر من ساهم في أهداف ريال مدريد في هذا الموسم. تعود الكرة مرة أخرى. سيكون أمرا صعبا عليه جدا أن يخسر دوري الأبطال وأن يفوز بها. وصلت بعد ذلك إلى بيلي. هناك إشارة